Да, добре. До сега не се е записвало. Сега започнахме. Здравейте, това е третия ми клип. Къде гледаш? Фани малко се стегни, фано съм ти тук за оператор, фалата, че си най-добре, как мога да да не пуснеш назад? Както виждате, движение е full, в момента се намираме в модус 3. Пред нас един бус на Интерпулс. Автобусът кара адски бавно пред нас, което пречи на движението. По-добре така го държи. Не знам, така ли, ти както да го въртиш, клипът е по един и същи начин. И защо мадафака винаги избирам с този телефон? Да снимаме това на моят. Това е, дами и господа, е шофьора. Дами и господа, а там... Да нови стигнат пред мечтина лева. Шофьора гарира много добре. Не се качи на тротуара като други. Не е като друг път, а като други. Има ли още време? 2 минути и 37. Вземете го тогава. Благодаря. Сега да ви покажем и красавицата, с която пътуваме. Стоп.